Здравейте и добре дошли на форум Автоимунни заболявания. Радвам се, че сте с нас в това приключение из дербите на автоимунните заболявания. И така, за мен е радост да представя госта на днешното интервю, доцент доктор Красимир Ранков. Доцент Здравейте. Ранков е завършил Медицинския университет със специалност лекар и последствие със специалност здравен мениджмънт. От 2005 година започва работа към катедра физиология и биохимия на Национална спортна академия, а от 2010 година започва професионално да се специализира в областта на медицина на съня. В тази сфера той защитава и своята докторска степен и повече от 10 години той работи в тази област, като получава квалификацията си чрез множество специализации в страната и в чужбина. Днес доцент Ранков е консултант по медицина на съня, автор е на множество публикации по темата и управител на самостоятелна медико-диагностична лаборатория медицина на съня към Национална спортна академия. Аз много се радвам, че благодарение на друг лектор успях да достигна до точния човек, с когото да разговаряме за съня и значението му за нашето здраве и в частност за автоимунните заболявания. Така че много се вълнувам за днешния разговор. Здравейте, доцент Ранков, и много ви благодаря, че приехте поканата ми да сте гост-лектор на форума Автоимунни заболявания. Аз благодаря за поканата и откликвам с най-голямо удоволствие. Много се радвам за това. Разкажете ни, това е много интересна тема, съня. Разкажете ни как достигнахте изобщо до тази така тясна специализация и квалификация във вашия живот. Този път беше много интересен. Само една корекция така ще внеса в това, което казахте, когато ме представихте. Значи вече стават повече от 16 години, 15-16 години, в които се занимавам с медицина на съня. Това би трябвало да бъде една интердисциплинарна така специалност медицинска, която действително съществува като такава в Съединените щати, в Канада, в Австралия, докато в Европа и в България по-скоро не може да се каже, че има официално като медицинска специализация. Различни дружества на пулмолози, на невролози и всякакви други уши, носи гърло, нали, се опитват така да попридърпат към себе си. Поне в Европа такава е ситуацията. Но така или иначе все повече се утвърждава като правилна стъпка с медицина на съня. Ако използваме пълното име, това е медицина на съня и бодрстването, защото двете неща са, нали, пряко свързани едно с друго, да се обособи като отделна дисциплина и който се занимава с това нещо, да се занимава фокусирано с проблемите на съня и бодрстването. Така че от тази гледна точка в Европа чисто юридически и организационно имаме още да изминаваме път, което разбира се не значи, че професионално сме по-зле подготвени. Напротив, точно от Европа са дошли доста големи открития и доста пробиви в медицината на съня. Така че няма от какво да се притесняваме, има с какво да се гордеем и съвсем спокойно всеки, който има някакъв проблем свързан с съня и бодрството, може да се довери, нали, на всеки от колегите ни, които се занимават с тези неща. Иначе медицината на съня обхваща около 80 нозологични единици, т.е. около 80 заболявания, които си имат име, които си имат определен начин на диагностика, определен начин на лечение, имат много голяма част от тях. Разбира се, няма да скрия, че както в другите области на медицината, ние сме дали имена на много състояния или заболявания и имаме възможност да ги диагностицираме много точно, но за съжаление не всички имаме възможност все още да лекуваме адекватно. Но пък това е едно така широко поле, което ни дава възможност нали, за изява и за радост при всяка наша поредна победа. Нали, дори колкото и малка да е, с разбирането на естеството на тези заболявания и с тяхното лечение. Така че
никак не са малко нещата, за които можем сега да си говорим с вас. И мене така би ме интересувало нашата уважаема аудитория, така какво би било най-интересно да научи. Като цяло, хората с автоимунни заболявания имат различни проблеми с съня. Ние ще говорим малко по-късно за това, ама от една страна някои просто не спят достатъчно. Просто защото не спят достатъчно, не че имат някакъв друг конкретен проблем, не си оставят достатъчно време за сън, така че това е една тема. Това не са само хората с автоимунни заболявания, не смятам, че това обхваща абсолютно всички хора. Да, но има различни проблеми вече. Трудности при заспиване, има или пък лесно заспиване, но събуждане много рано и невъзможно да се заспи отново, или пък прекалено много спане. Тоест има много различни проблеми, които са свързани с други симптоми при автоимунните заболявания. Но нека да разкажем първо малко по-общо. Какви са изобщо причините за влошаването на качеството на съня днес? По принцип, винаги когато говорим за влошаване на състоянието на някаква система в нашия организъм, винаги причините са вътрешни и външни. Тоест имаме някакво предразположение към изявата на някакъв здравословен проблем и има външни фактори, които или го засилват, или го предизвикват, или го отключват. Mm-hmm. Така че винаги имаме и от двете, като това е интересното, че в всеки конкретен случай, всяко конкретно оплакване, ние трябва много добре да изслушаме пациента, да го насочваме с допълнителни въпроси, защото често пъти пациентите не си дават сметка за важни неща. Често пъти пропускат да ни кажат придружаващи заболявания, които имат. Особено такива, които ги имат от дълго време и те до такава степен са свикнали с тях, че въобще не ги приемат за някакъв рисков фактор или за нещо, което би трябвало да ни съобщят. Или нещо, което може да е свързано с съня, да. Да, не винаги могат да го кажат. Да не говорим, че много често пациентите забелязват първо проблем в дневното си функциониране и не винаги го свързват с проблеми, които са в съня. Има проблеми на съня, каквото е, например, обструктивната сънна апнея, при която има спиранията на дишането по време на сън, но тя много дълго време не създава в пациента усещането за болест. Тоест това е нещо, което се случва през нощта, никой не го вижда и пациента съответно не го и докладва, ако някой не го каже отстрани. Тоест ние тогава трябва с набор от насочващи въпроси да го разпитваме много подробно, не само за дневното му битуване, но и за това, което се случва през нощта. Да. Какви са външни причини за влошаването на качеството? Външните причини могат да бъдат най-основните, може би, да обрисувам. Най-разнообразни. Това са така наречените кръци на сън, но на първо място ще споменеме околен шум. Околен шум, който ни пречи да спиме нормално. Той може да бъде свързан с отглеждането на малки деца. Това е изключително добре познато на младите родители. Това е нещо, заради което не могат да спят. Също така домашни любимци. Домашни любимци, особено ако ги приемаме в леглото при нас за спът, защото те са много приятни за гушкане, но всъщност има причини, поради които те допълнително смущават нашия сън. Придружаващи заболявания също могат да бъдат такива проблеми. Медикаменти, които приемаме. Друго от външните причини, това е светлинното замърсяване, което е много характерно вече за градските условия. Ярки светлини от реклами, от кабелично осветление. И разбира се, лошият режим на сънибодърстване. Но може би е добре, като говорим за тия неща, да запознаем и нашите зрители и слушатели с това какви условни норми за сън са приети. Колко часа сън е нормално да спим, защото някой казва не спи достатъчно, а колко е достатъчно. Да. Така че, може би това е също интересно да го кажем. Има много широко проведени изследвания в цял свят, които показват, че като цяло
продължителността на съня на хората започва да намалява. В смисъл, това е принудително. Оставени сами на себе си, хората нормално спят между 8 и 9 часа сън. Говорим за нормален здрав индивид и говорим за нещо общо. Тоест най-често става така. Разбира се, и в двете посоки има хора. Има такива, които спят доста малко, могат и с 6 часа сън да се чувстват идеално функциониращи. Това са така наречените short sleepers, бързо наспиващи се хора. Те са много малка част от населението, разбира се. Както и на обратната страна на спектъра, това са long sleeperите, тези, които доста дълго време им трябва. Трябват им по 9-10 часа, по някои до 11 часа, за да се наспят и да могат нормално да функционират. Но това са две крайни групи. Общото за всички нас е горе-долу се върти някъде между 7 часа и половина и 8 часа и половина. Европейските жители спят средно 7 часа и 31 минути. Това казват съвременните изследвания. Но това е като норма или като колко ми е достатъчно? Това е като нещо, което установяваме, че хората го правят. И пак повтаряме, че ако тези хора не бъдат будени с аларми, бъдат отставени на собствен ход, както се казва, да се наспиват, всъщност се оказва, че при тях има лек сънен дефицит. Горе-долу около 8 часа, това, което си знаем от едно време, горе-долу около 8 часа е времето, което ни е нужно, за да се наспиваме. Тоест около половин час на нощ средностатистически европеец губи от сън. Губи от сън, да. И това се оказва всъщност в крайна сметка много голям проблем, защото липсата на сън има склонността да се натрупва. Значи в края на седмицата ние всъщност ще имаме 7 пъти по половин час откраднато сънение. И една допълнителна, половин нощ, да кажем. На практика имаме още една изгубена половин нощ, но това е ако говорим за една седмица. А ако говорим за 2 седмици, ако говорим за 1 месец, или ако говорим, че така хората си живеят по принцип с този лек сънен дефицит, защото с такъв лек сънен дефицит от половин час човек може да свикне, т.е. той да не го усеща като някаква голяма загуба. Докато ако сънният дефицит е час и половина, час и половина, той вече ще го усеща по-мъчително. Всъщност той тогава и би направил нещо, за да се противопостави. Би си легнал по-рано, би станал малко по-късно съботите и недели, ако има възможност. А големия крадец, подмолният крадец, всъщност са тези малките откраднати парченца от сън. По половин час, по 40 минути, по 20 минути. Ето тази загуба в крайна сметка се натрупва и тя се натрупва с години при хората. Това е много, много голям проблем. Всъщност много по-голям, отколкото изглежда на пръв поглед. Да, това е малко като с стреса, който ако е такъв сериозен в рамките на няколко седмици, човек после го преодолява, но ако е хроничен и малко по малко се натрупва, както е точно този сънен дефицит, за който говорите, малкия, то неусетно става част от нас и неусетно ни изцежда, без да си даваме сметка за това. Точно именно това е големия проблем. Друг проблем, който пак е свързан с, може да го кажем, като външна причина за нарушение на съня, това е сменната работа. Работата на смени, за съжаление, вече се знае със сигурност, че вреди. И то до такава степен, че вече по СЗО нощната работа се води като потенциален канцероген. Значи до такава степен може да ерозира здравето. Особено ако това става с години. Такива изследвания са правени, включително има държави, в които хора, които развият някакво раково заболяване и се окаже, че през изтеклите 5 години, последните 5 години са давали нощни смени, те получават допълнително обезщетение. Доколкото едно парично обезщетение може да компенсира здравословните ни проблеми. Но казвам го с цел да подчертая, че вече започва да има осъзнато разбиране, че всъщност това не е невинен проблем, че това е сериозен проблем. Относно, казахме с 2 думи за продължителността на съня.
Мене ми се иска някои практически неща да вмъкна в нашия разговор. Да, разбира се. Само да ви питам още един Да. малко по-общ въпрос, понеже доколкото ми е известно на мен от това, което аз съм чела, освен количеството сън, е важно също да имаме и качествен сън. А качественият сън може би в някаква степен зависи от това какво се случва по време на съня и какви са фазите, колко въобще можем да изпадаме в различните фази, леко ли спим, дълбоко ли спим. Може ли малко повече да разкажете за това? Какви са фазите на съня и какво всъщност се случва с тялото по време на тези фази? Това е много интересен въпрос и всъщност този феномен на фазовост на съня е открит на практика миналия век и е станал повод за много последващи открития и за много добро изясняване на аспектите на съня и за влиянието му върху организма. Но най-вече в случая важното е разбирането, че сънят не е един равен феномен, който да лягаме си през нещо се случва и то си се случва до сутринта все едно и също. Това по повод младите родители, те много добре знаят какво е сутрин. Всъщност се оказва, че нашият мозък по време на сън преминава последователно, в идеалния случай, разбира се, говорим, последователно минава през 4 фази. Значи това първата фаза е на повърхностния сън, който тогава още заспиваме. След това следва фазата на бавно-вълновия сън. Тя обхваща условно, според вида мозъчна активност, са и кръстили с първи стадий, втори стадий, трети стадий и накрая се стига до четвъртият, съня на бързите очни движения. Тоест, това е съня, през който се предполага, че там са самовиденията, там е творчеството, там е паметовата консолидация. Всеки от тези фази на съня е важен. Няма по-важен или по-маловажен. Може в една част от нашия живот да преобладават едни части от този сън, а в други части от живота ни други части да са по-застъпени. Всичко това е свързано с нашето индивидуално развитие. Докато при децата има повече превалиране на съня на бързите очни движения. За съжаление, да. При възрастните, при израсналите индивиди, той обхваща само около 25%. Останалите, по-голямата си част, са посветени на бавно-вълновия сън. Значи, единия съвсем общо, съвсем грубо, можем да кажем, че бавно-вълновия сън отговаря за възстановяването на нашите физически сили, физически ни възстановява, докато съня на бързите очни движения можем условно да приемем, че ментално ни възстановява. Тоест и двете неща са важни, но в зависимост от това, дали в момента тренираме, дали учиме някакво ново двигателно умение, или дали учиме някаква песен, някакво стихотворение, някакви нови математически умения придобиваме, едната или другата фаза от съня ще преобладават. Освен това е интересно да се знае, и всъщност това е от изключителна важност, когато говорим за количеството и качеството на съня, че тези последователно сменящи се 4 фази, те не са разположени от началото до края на съня. Всъщност, те обхващат едни периоди между 50 и 120 минути. Тоест, един такъв цикъл се завърта за между 50 и 120 минути, след което отново се повтаря. Тоест, в рамките на един целонощен сън би трябвало 4, 5 или 6 пъти да се повторят, този цикъл да се повтори. Интересното е, че във всеки следващ цикъл съня на бързите очни движения става все по-голям и по-голям, докато бавно-вълновия сън започва да отстъпва в рамките на всеки от тези цикли. Тоест, всеки следващ цикъл, фазите на съня се разпределят по различен начин. И затова е много важно, когато ние крадеме сън по начините, по които си говорихме преди малко, т.е. открадваме по малко сън, всъщност ние открадваме от последния сънен цикъл. И т.е. открадваме точно там, където е най-многото сън на бързите очни движения, точно там, където е паметовата консолидация, там е творчеството, там е взимането на решение. И много често ние го крадеме точно от нашите деца, от нашите тинейджери, които трябва да стават рано за училище, са си легнали по-късно. Това е един много интересен феномен, също изследван при юношите, че те имат една леко изместена фаза, те малко по-късно лягат да спят, което за тях е нормално, но и малко по-късно стават от сън.
което също е нормално за тях. Само че социалните ангажименти на човек, разпределението на времето, което сме измислили е такова, че ние ги дигаме за училище рано-рано, 6:30, 7 часа, и ние им отрязваме точно този сън, който ще ги направи добри ученици, който ще ги направи отличници. И се чудиме защо им е трудно. Ами, за това им е трудно, защото ние им крадем точно този най-важен сън. Така, това е общо, което може да се каже за наличието на фази на съня и за това, че всъщност те са важни. А как всъщност баланса между тези фази или качеството на съня изобщо влияе върху имунната система на човека? Въобще така, ако почнем да навлизаме полека в темата за автоимунните заболявания, може би това е първия въпрос. Значи и двете характеристики на съня, и количеството, и качеството влияят пряко върху нашата имунна система. Значи, и тук имаме двупосочност на влиянието. Значи, както имунната система може да повлияе върху съня, така и съня влияе върху имунната система. Това, за което първо трябва да кажем, е, че сънят трябва да бъде най-малкото достатъчен по количество. Защото сън, който не е достатъчен по количество, той неизбежно става непълноценен и по качество. Това, което прави достатъчния сън, е, че по такъв начин започват да работят всички компоненти на имунната система, че тя започва да отговаря възможно най-адекватно на външни дразнители или, в случая, както е с автоимунни заболявания, няма да имаме хиперотговор на организма, а в същото време отговор спрямо външни влияния, като разни инфекции, така ще бъде максимално адекватен. Проблемът е, че при недостатъчния сън, значи тук сега говорим само за количество, което то е в нашата власт най-вече, да си дадем достатъчния сън. По няколко начина може да повлияе недостатъчния сън. На първо място, той намалява способността на организма адекватно да реагира при външни инфекции. Тоест, ние много по-лесно може да се заразяваме и много по-вяло да отговаряме на такива нокси, които ни нападат. Вируси и бактерии. Тоест, не е адекватен отговор. Има изследвания, които са правени дори и те станаха много модерни покрай поставянето масовото и на ваксини сега, и при децата ваксини, когато се поставят. Има изследвания, които показват, че дори при поставянето на една най-банална ваксина, каквато е грипната ваксина, трябва да се направи на фона на предварително добре наспал се човек. Значи организмът ни трябва да е получил достатъчните часове сън, за да може при поставянето на ваксината той да разгърне оптимално възможностите на имунната система. Значи да няма хиперотговор, в същото време да има и адекватен отговор, да е достатъчно силен, без да е прекалено силен. Може би за това децата след ваксина спят повече, малките бебета, ако ги оставиш, те си изведнъж започват да спят повече, точно така, защото след поставянето на ваксина, това си е едно много нежно разболяване, така да се каже, в кавички. И точно както и ние, като възрастни, имаме нужда, когато се разболееме, искаме да легнем и да поспим малко. И точно това е правилното да направим, защото тогава ще разгърнем по правилен начин имунния отговор. Балансът на различните хормони в организма по такъв начин ще стане, че да имаме най-добрият отговор срещу тези инфекции. Това е по отношение на продължителността, когато е достатъчна. Какво става обаче, ако не е достатъчна продължителността? Ние тогава блокираме всички тези механизми, които успяват да ни пазят от тези външни влияния. Да не говорим, че се случва още нещо. Във връзка с повишение тонус на симпатиковия дял на вегетативната нервна система, ако някой тръгне да се задълбае да разбере повече за какво говорим в всяка втора лекция за него, така че важно да се спомене отново и отново. Това си един малък непрекъснат стрес, който води до там, че
се поддържат във високо количество факторите на възпалението в организма. Значи това е само от недостатъчния сън, дори нищо друго да няма. Нямаме заразяване, нямаме нищо други придружаващи заболявания. Само недостатъчния сън. Факторите на възпалението се поддържат в голямо количество, което излишно е да го споменаваме, е очевидно, че ще доведе до там, че едно възпаление ще се поддържа много по-дълго време, възстановяването от него ще бъде много по-бавно и ще бъде, така да се каже, доста по-драматично. Оттам нататък можем да говорим дори за нещо, което споменах и преди малко, че дори канцерогенезата, т.е. образуването на ракови клетки в организма, което става непрекъснато. Значи, това е един непрекъснат процес. Но работата на нашата имунна система, освен да ни пази от нещата, които са отвън, да ни пази от нещата, които могат злокачествено да се променят отвътре. Значи, тя ни пази и от това нещо. Недостатъчен сън, с повишаването на количеството на факторите за възпалението, всъщност слагат прът в колелото на борбата на организма с раковите клетки, които са вътре в него. Те започват да се, на тия места на възпалението започват да се образуват допълнителни кръвоносни съдове, които почват да хранят туморните клетки допълнително, които пък от своя страна може да доведе и до откъсване на ракови клетки, до метастазиране и така нататък. И за това вече се знае, че би трябвало хората, които се борят с такова заболяване, задължително да си дават достатъчното време за сън, т.е. да се стремят съня им да бъде достатъчен по количество и оттам вече да се оправя и качеството на съня. Да не говориме, че науката наскоро вече започва да придобива по-голяма яснота и връзката на циркадните ритми, част от които е цикъл сън-бодрстване, с влиянието на медикаментите и да развива така наречената хронофармакология. Значи това е нашето разбиране, че определени медикаменти, дадени в определено време от денонощието, могат по различен начин да ни влияят. И се опитват колеги, учени, се опитват да разберат в какъв момент дадено лекарството в най-малка доза ще помогне най-много на организма. Това е съвременният поглед върху тези терапии, защото те често пъти имат и много, много негативни ефекти. Да, това е страхотно, наистина. Ако може да се ползва минимална доза в някакъв момент, когато да е Това е борбата, това е стремежа, защото за сега нашите познания, нашите разбирания за борбата с тези заболявания е такава. Нали? Хирургия, химично повлияване и радиационно повлияване. За сега това е най-широко разпространен вариант за борба. Опитваме се да използваме минимално от всичко, а да има максимална полза за пациента. Така че, виждате колко неща почват да се преплитат, за да си помагат. Да, то не случайно, нали, аз реших да направя това събитие, защото наистина, когато човек прочете, види и слуша различни гледни точки, започва сам за себе си да си навързва като пациент някакви неща и да си направи евентуално някакъв план, програма за действие, какво може да промени, за да си подобри здравето. Добре, и сега по-конкретно, вие казахте доста неща, но нека да ги обобщим. Какво е най-общо значението на съня за хората с автоимунни заболявания? Казахте това за възпаленията, което беше много ценно, защото всъщност вече е доказано, че има възпалителни процеси, които водят също до отключване на автоимунни заболявания. Но да, като изключим този по-скоро косвен ефект на липсата на сън върху възпаленията, по какъв друг начин съня влияе, както положително, така и негативно, нали, недостига му и достатъчността му, да кажем. Значи, тук вече би трябвало да навлезем така да нагазим в дълбоки води, но с оглед на това, че се опитвам на слушателите да бъдат по-полезен, най-общо това, което трябва да знаете, че всички процеси, които се развиват в човешкият организъм с общ метаболизъм, се развиват най-благоприятно, по най-добрия начин,
при достатъчен сън. Първо, достатъчен по количество сън. Това е най-важното, което те трябва да знаят. Всичко останало е аварийно действие на организма. Аварийното действие на организма е повишение на симпатиковия дял на вегетативната нервна система, нали, превалиране на неговото действие, и това е едно отлагане на всичко, което е свързано с възстановяването в организма, което пък е под контрола на друга част от вегетативната нервна система, на парасимпатиковия дял на вегетативната нервна система. И затова има една поговорка, че ние заспиваме с парасимпатикус, се будиме с симпатикус. Тоест, колкото по-дълго време прекараме ние в сън, достатъчен сън, тук му е място да кажа, че няма да може да спите повече, отколкото трябва да спите. Тоест, не може да се надспите, не може да си вземете предварително сън. Това е важно да се знае. И също така, нещо, което е малко обезсърчаващо, но изгубения сън си изгубен сън. Значи не можем да го наваксаме достатъчно. Да, просто същото въжи. Доскоро се говори, че сън се наваксва само с сън. Не се наваксва с кафета, не се наваксва с кокаин и с такива работи. Нали, сън се наваксва само с сън, но лошото е, че не можем да го наваксаме напълно. Тоест, щетите вече са нанесени дори от една единствена безсънна нощ. Има много изследвания, които показват това нещо. Даже това е много интересно, в борба с инфекциите показват, че една безсънна нощ може да доведе до 50% намаляване на имунния отговор. Значи, до такава степен може да има влияние. Така че първото нещо, което трябва да правим, е да се опитаме да си набавим достатъчното количество сън. Това е най-важното. От тук нататък, ако ние имаме достатъчното количество сън и въпреки това, той е компрометиран по някаква причина по качество, тогава вече това е причината да търсим вече специалист по съня. Да видим кое не е наред. От чисто практическа гледна точка. Ние сме си даваме си достатъчния сън, обаче нещо продължава да не е наред. Имаме допълнителна дневна сънливост или имаме някакви играени, примерно кръвната захар. Знаете, че тя е свързана на тези високи нива на кръвна захар с по-трудното зарастване на рани, с поддържането на инфекциите, нали, по-трудно зарастване. Така че това нещо се знае сега, че има връзка с продължителност на съня и с качеството на съня. И тогава вече търсим причината да видим защо сънят ни не е добър по качество. Една от причините може да бъде, че се будиме често през нощта от нещо. Примерно в напреднала възраст, аденом на простатата, човека става по-често по малка нужда. Проблемът е, че по този начин... е симптом при автоимунно заболяване всъщност. Не ви разбрах, извинете. Понякога това е симптом на автоимунно заболяване. Има конкретно. Може да бъде, да. Но това автоматично води до компрометиране на качеството на съня. Защото казахме, че в съня последователно по около 5 пъти се сменя тези ритми на съня. Нали? Първа, втора, трета, там и рем. Обаче преди да свърши този раздел на съня, ако ние се събудим по друга причина, по малка нужда ходене, силен звук или нещо такова, ние при следващото лягане ние пак ще започнем от начало. Да. Тоест няма да се гмурнем веднага от там, откъдето сме спрели. Нали? Това не е... Тоест губим тази последна част от целия цикъл реално. Да, оставащата част от цикъла просто ние ще изгубиме. И трябва след това отново да започне всичко от начало. Нали? При много тежки липси на съня, ако това се случва с години, организмът ще се опита да навакса липсващите части от съня. Обаче това ще се противопостави на моментните ни нужди. Ако дълго време ни е липсвал съня на бързите очни движения, организмът ще се опита да го запази, нали, да вземе повече от него. Но ако в същото време имаме и някакви по-големи физически изисквания, тогава в същото време ще трябва и бавно вълнов сън. Кое да избере мозъка първо. Тоест това е нещо, което става автоматично. Организма без наше влияние се опитва да го направи, да оправи тези неща, но първото нещо, най-важното, което ние трябва да му дадем, е да му дадем време, както във всичко останало.
да се стремиме да има достатъчно време. Има ли някакви такива практически насоки, които давате на хората, които, да, виждате очевидно, че не им достига сън? Нали, освен тези чисто аргументативни обяснения, защо 7 часа не са достатъчни и как влияят те, нали, това със сигурност е доста мотивиращо, но има ли някакви практически неща, които хората могат да се опитат да пробват? Има много неща, които могат да се направят. Разбира се, конкретните препоръки зависят от конкретния случай. Да се види за какво става дума, но пак на първо място казваме на човека да си набави достатъчния сън, като часове. Второ, да се опитва всеки ден, ако е възможно, да става по едно и също време. Включително сега се препоръчва това да става и съботите и неделите, което става доста трудно в нашето съвременно общество, защото съня, който не ни достига до събота и неделя, ние се опитваме да си го наваксваме в съботата и неделята. Казахме вече, че това не става напълно, но пък не можеш да лишиш човек от него в крайна сметка, ако до сега не му е... Да, в един момент човек се пита кое е по-важното, да стана в същия час или малко да си набави. Да, или да си набави. Ако е такъв случай, по-добре да си набави часовете, без да стане в същото време в събота и неделя. Но ако има възможност, е добре по този начин да прибутва нещата, че да става по едно и също време. Тук ще припомня един такъв анекдот. Казва, че ние си навиваме часовника за ставане, но всъщност трябва да го навиваме за лягане. Абсолютно. Нашият голям проблем е, че ние не лягаме по едно и също време. Днеска четеме, утре гледаме телевизионно предаване, други ден имаме среща с приятели и така. Всъщност би трябвало по някакъв начин, лека по лека да прибутваме живота си към един малко по-строг час на лягане. Когато легнем, ние трябва да имаме, аз лично съветвам моите пациенти да имат някакъв твърд ритуал преди лягане. Това са някакви хигиенни процедури, четене на хубава книга, подготвяне на задачите за утрешния ден. Но всичко това трябва да стане, да е леко, приятно и да бъде по един и същи начин. Точно както учиме децата си, измират си зъбите, взимат си баня, четеме приказката и лягат да спят. И това създава условно рефлекторни връзки, заради които те започват да спят много по-добре, отколкото ако е някакъв хаос. Това се отнася по абсолютно същия начин и за нас. Нищо, че вече сме големи, нищо, че вече сме възрастни, нищо, чуждим сме много умни. Всъщност ние сме сини деца вътре в нас и си обичаме реда и системата и е хубаво по този начин да го поддържаме. Нормално е, когато си легнем, около 15 на минутки да ни трябват, за да заспим. Много често имаме пациенти, които са много притеснени, че не заспиват веднага, защото чуват от техни познати как заспиват веднага. И решават, че имат някакъв проблем със съня. Всъщност нямат проблем. Не е нормално с помирисването на възглавницата да заспиваш. Значи това по-скоро би могло да говори за някакъв проблем, обикновено някаква форма на сънен дефицит, макар и малка, както си говорихме още в началото. А съвсем нормално е в рамките на 15-20 минути човек да заспи. Нещо да си мисли за деня, нещо приятно, някаква ретроспекция да си прави. Това е нормалното. И когато на хората им се внуши, че това не е нормално, те казват, аз много трудно заспивам. Когато ги следваме, примерно в лабораторията, установяваме, че те за 15-20 минути заспиват. Тоест нищо им няма. Те са си съвсем добре. И също нещо, което обръща внимание на нашите пациенти, е събуждането. Често пъти филмите, рекламите ни показват едни хора, които събуждат се и моментално скачат, готови за бой, пият едно кафе и всичко е наред. Всъщност нещата не седят така. Когато се събудиме, ние сме подвластни на така наречената сънна инерция. Тоест това е едно полусънно състояние, когато сме, както пише в някои книги, още не сме в царството на реалността, но не сме и вече в царството на съня. Нещо по средата. Така че това е времето, в което спокойно да си вземем един душ, да си измиеме зъбите, да си приготвяме закуската. При някои хора, без това да бъде патология, без да е проблем, тази сънна инерция може да бъде до 2 часа, което е доста.
Но когато веднъж разбереш, че това не е патология и си знаеш, че е така, ти можеш по такъв начин да си настроиш ежедневието, че това да не ти пречи. Така че това е важно. Относно хигиената на съня. Само да питам, ако случайно, понеже сигурно има сред зрителите хора, които, окей, заспиват си, да кажем, в един и същи час, уж си навиват алармата за един и същи час, но примерно събуждат се много по-рано и не могат да заспят. И дефицит, нали, не защото има някакъв шум непременно или защото бебе плаче, да, което е ясно защо е станало, ами ей така, просто събуждат се и не могат да заспят. Какво може да Обикновено такива случаи изискват лекарска намеса. В смисъл намеса, трябва да проведем интервю с такъв човек, много да разчекваме нещата, да видим защо се случва това нещо. Значи често пъти има неща, които човек, както казах и в началото, не му дава значение. Примерно синдром на хроничната болка. Значи имайте предвид, че в някои фази на съня, примерно в фазата на бързи точни движения, дори пулпитите не болят. До такава степен сензориката е потисната. Но в по-плитките фази на съня тази болка отново се усеща. Тоест, някак, примерно, един ревматоиден артрит. Ревматоидният артрит, който може да буди на базата на тази болка и той буди в определен час, точно защото човек тогава е превъртял първата или втората фаза от съня, отново е в повърхностен стадий от съня и тази болка може да го събуди. Това въобще не е рядко. Това се случва доста често. Така че, когато разчепкаме въпроса защо става така, ние тогава можем много по-адекватно да помогнем. Има някаква причина този човек така да се буди. Друга причина е при по-възрастните ни пациенти, че всъщност те често пъти през деня имат множество малки дремки. 5 минути, 10 минути, 15 минути. Те са абсолютно, те не им обръщат внимание. Сядат, примерно, гледат някакъв сериал или просто седне на слънце, позадреме малко, изгуби усещане за време, но всъщност лека по лека той взима по малко сън, което пречи пък вече нощния сън да бъде достатъчно дълбок и да бъде достатъчно консолидиран, достатъчно събран. В такъв случай ние им казва се рестрикция на дневния сън. Нали? Намаляваме дневния сън до минимум, защото той явно им пречи. Особено ако става въпрос за дремки, които са след 4 часа след обед. Значи, това задължително ще доведе до някакъв проблем след това с консолидацията на нощния сън. Значи подобно на децата отново, както децата ги дигаш по някое време, за да знаеш, че ще се за да не им дълго. Така, точно така, да, нещата наистина се повтарят. Нашият живот е такъв кръговрат. Той си е такъв цикъл, така че очаквано да има сходства между различните, ушки отдалечени възрастови групи. Да. Добре, разкажете сега за факторите към добрата хигиена на съня. Кои са те? Факторите за добрата хигиена на съня. Час на лягане, час на събуждане. Казахме час на лягане. Ритуал за лягане. Ритуали казахме. Сега много е модерно в съвременните ръководства по медицина на съня да се отдава много голямо значение на осветеността. Особено на осветеността в синия спектър. Доскоро това беше водещото. Причината е, че ярката светлина, синя светлина, води до блокиране на един хормон в мозъка, който се нарича мелатонин. Чували са повечето хора за него, наричат го даже хормон на съня. Сега за него е важно да кажем една много често срещана грешка. Всъщност мелатонина не е сънотворно, значи той не може да предизвика сън. Мелатонина е химическият глашатай, който обявява на мозъчните структури, че навънка става тъмно. И вече мозъка да се подготвя за нощния сън, защото ние хората сме дневни животни. Точно обратното става примерно при гризачите, при плъховете, които пък са нощни животни. Там пък мелатонина отново обявява на мозъка, че става нощ, но това повишава активността на животното, докато при нас нашата активност се потиска. Синята светлина обаче, особено ярката светлина, блокира производството на мелатонин
и ни лъже, че все още е активната част от деня. Затова съвета е вечерно време, при вечер, колкото се може приглушена светлина, колкото се може повече да е в жълто-оранжевите тонове. Вече има такива кружки, които нали, те са пак диодни, но може цветната температура да се коригира. И обратно на това, в сутрешните часове, пък колкото се може по-ярка светлина, колкото се може повече в синия спектър, нали, синьо и бяло, отново чрез корекция на цветната температура. За щастие, тези кружки не са толкова скъпи, а и в крайна сметка едно хубаво отваряне на пердета, на штори, на прозорци вкарва достатъчно светлина. Вечерно време обаче, един тих саботьор на тези действия е синята светлина, която се излъчва от екраните. Значи ние ползваме мобилни устройства, които имат емисия в синия спектър и обикновено са така направени, че за да бъдат по-атрактивни за нас, цветовете са малко по-засилени, са направени малко по-ярки. А това е проблем, защото лъже мозъка ни, че всъщност е ден. И затова съветът е всички лаптопи, които ползваме, мобилни телефони, които ползваме, по възможност да се инсталира програми от рода на Blue Blocker, нали, такива, които блокират синята светлина, а много от тях си имат и нощен режим, нали, такъв, който също може да блокира синята светлина. От практическа гледна точка се оказва, че това има неочаквано голям ефект. Да, правени са такива експерименти и с млади хора, и с възрастни хора. Оказва се, че особено нашите млади хора са изключително податливи, защото при тях оптичните среди на окото са много бистри. При един по-възрастен човек, при който вече може да има потъмняване на роговицата, потъмняване на лещата, тази яркост на светлината няма да окаже толкова силен ефект. Но при младите хора, те, които най-важно е да ги пазим, нали, в началото, се оказва, че те са изключително податливи на тази яркост. Това е много хубав практичен съвет, защото е много лесно изпълним. Човек, нали, ако му се налага, пак може да си гледа телефона или екрана, но поне, нали, да включи на този въпрос. Да бъдат в сивата гама, нали, т.е. може човек да си свърши работа, въпросът е да го направи по правилния начин. За шума казахме също какво, дори може да се наложи, когато сме на път или в непозната обстановка, отиваме да ползваме тапи за уши. Нали, човек рядко се сеща за това нещо, но всъщност... Аз ползвам всяка нощ тапи за уши, нали, дори в собствения ми дом, защото разбрах, че това на мене много ми помага. Отнеми известно време да свикна, но в момента, в който свикнах, сега не мога без тапи и други хора Чудесно решение. Също, да, защото всъщност това е шумоизолатор на всичко. Прозорецът отворен или не, няма никакво значение, но то се чуват всякакви шумове, пералнята на съседа, все пак ние не живеем в полето сами със себе си. Сутрин се чуват от 4 часа птички, сега лятото аз не искам да се събуждам в 4 часа и така. Точно така. Да, изключително много добро практическо решение, но очудващо е много малко разпространено. Да. Повечето хора, когато им кажеш такова, ще кажат, вярно бе, нали? Да. Ама нали, иначе така не го правят. По отношение на храните и напитките искам да кажа няколко думи, защото те са важни. Значи първо няма да се впускам в това какво значение има типа хранене и типа и питейния режим при автоимунните заболявания. Това смятам, че е тема, която е разисквана многократно и много по-компетентно, но самото хранене късно вечер, особено с по-обилни количества, може също да влоши съня. Причината е много странна. Единственият дихателен мускул, който работи по време на сън, това е диафрагмата. А когато ние сме се нахранили добре, късно, несмяната храна, която е в стомаха, тя всъщност започва да подпира диафрагмата и пречи за доброто слизане на диафрагмата надолу и увличането на въздух. Тоест, би трябвало да се очаква, че най-малкото дишането ни ще стане по-повърхностно от това нещо.
така че това нещо може да влоши съня. И другото, което е изключително важно, това е напитките, които пиеме вечерно време. Искам да запомнят нашите слушатели, че алкохола не е решение на проблемите на съня. Въпреки че той е миорелаксант, т.е. отпуска мускулатурата и на пръв поглед той по-лесно ни подвежда към съня, нали, по-лесно заспиваме, всъщност много повече са отрицателните му ефекти, като от една страна той разбърква фазите на съня. Тоест тази стройност, първи, втори, трети стадии бързи очни движения, първи, втори, трети стадии, започва да се губи. Значи стадиите на съня се разместват и това може да се отчете до 3 нощи след една пиянска вечер. Значи толкова дълъг ефект може да има. Освен това, алкохолът е сигурното средство, което знаем, което блокира съня на бързите очни движения. Тоест, той ще ни лиши, въпреки че ще ни помогне ушким да заспим по-бързо, но всъщност той ще ни лиши от творческите способности на съня. И от тази гледна точка ние всъщност губим. Нали, това. Така че питейният режим има значение. Има значение дали ще пиеме напитки, които съдържат кофеин, теобромин, теофилин, нали, т.е. това са какаови продукти и така нататък. Нещо, което съдържа какао, което съдържа чай или кофеин. И тук много хора се учудват, когато кажа, защо не трябва на децата вечерно време да се дава за десерт бомбон или шоколадче. Защото те съдържат теоброма какао, не съдържат теобромин, който всъщност биохимично е по-сложно да се обясни, но ще попречи на заспиването, ще попречи на нормалния сън. Така че сладичкото, ако някой иска, нека да го ползва, но да не е такова нещо, да не са бомбони, да не са шоколади. Защото те всъщност пречат на детския сън, то доста. Да. Не само на детски, ами на възрастните. И на възрастните, но се смята, примерно, че едно бомбонче, ако ви изядете, не е все едно да го изяде едно малко дете. В такъв смисъл го казвам. Да не говорим, че децата трудно се ограничават с един бомбон или с едно блокче от шоколада. Те изяждат поне половината шоколад. Така че това е по отношение на храните и напитките. Другото, което е хубаво да се спомене, 2 неща ще кажа, които имат място тук. Това е температурата, при която спиме. Около 19 градуса се смята, че е идеалната температура за сън, която позволява да се понижи нашата телесна температура, което благоприятства съня, а в същото време да имаме и достатъчно термоотдаване. Тоест, когато е много топло, ние спиме трудно. На другия полюс е прекалено ниската температура. При 10 градуса, при 12 градуса вече започваме да зъзнеме, така че и това не е решение. Нали? Тоест, винаги трябва да търсим един баланс, но по принцип е по-добре това да бъде към по-ниските градуси. За нашите приятели, които имат деца, винаги казвам, не забравяйте, че децата имат доста по-висока обмяна от възрастните, т.е. при една и съща околна температура на тях им е по-топло, отколкото на вас. Така че да не се притесняват, да бъдат завити децата точно както ние сме завити или малко по-малко, но не повече. Защото повечето по-скоро би пречило, отколкото да помага. Това за температурата. Горе-долу това са нещата, върху които можем много директно да влияеме. И нещо интересно, което от последните години доста се разработва. Не знам дали са чували нашите зрители за така наречените утежнени одеяла. Имаше една тенденция... Лекотени завивки, но за утежнени одеяла не съм чувала. Значи, сега тенденцията се обръща, както във всичко. До сега говорихме за олекотени завивки. Всъщност обаче се оказва, че олекотената завивка не благоприятства съня. Значи не го прави по-добър. Напротив, по-тежките одеяла създават в хората усещане за прегръдка, за уют и за защитеност. Абсолютно потвърждавам това за себе си.
всички си спомняме едновремешните тежки юргани, Да, с които като се завиехме и заспивахме, както се казва, като къпани. Нали. които като Докато деца сега... едва ги изгъвахме. Точно Това така. бяха такива тежки и трудно. Точно така, но как се спеше с тях? Да. Така. Докато сега започва това да се прави, пак използвайки сами съвременни материи, но се утежняват, като в тях се влагат стъклени пегли. Стъклени пегли, които да създадат определено тегло на завивката и включително, може би на някой да им е интересно, в момента това е едно много иновативно и много успешно средство за повлияване на съня при децата с аутизъм. Защото те имат тежко разбиване на цикъла сън-бодрстване, по този начин малко успяваме да ги вкараме в релси, т.е. да помогнем за тяхното възстановяване. Това показват последните изследвания. Просто нещо, лесно нещо, но всъщност с много голям ефект върху качеството на съня. Така че това са нещата, които мене ми се искаше да кажа по отношение на хигиената на съня. Пак акцентирам, че те са прости и много лесно изпълними, но оказват много по-голям ефект, отколкото човек си мисли. Да. Много, много благодаря за всички тези детайли, които споделихте. Имате ли някакво финално послание за нашите зрители с автоимунни заболявания? Посланието може да бъде това, което почти във всяка тема, която си говорихме днес. Дайте си време да се наспите, разрешете на вашият мозък и на вашето тяло сами да се справят максимално с проблема. Те знаят как, те са много по-стари от нас, много по-мъдри, така че си има механизми, с които да се справят. Просто им дайте време да го направят. Чудесно, много ви благодаря. И сега за финал да ни кажете къде и как могат да ви открият нашите зрители. Предполагам в лаборатория Медицина на съня. Лабораторията ИСЛИП, която е на територията на Национална спортна академия в научния институт. Да. Имаме телефони, които ги има на нашия сайт. Да, сайтът ще бъде добавен където могат да се свържат с мен и с доцент Николова, с която работиме заедно. Всъщност, тя е тази, която ме въведе в науката за медицината на съня. И стига да можем да бъдем полезни, ще се радваме да помогнем на който има. Да, вашия сайт и Sleep ще бъде всъщност добавен под профила към това интервю, така че който има интерес и установява сега след днешния разговор, че има проблеми с съня и нещо, което може да направи, има нужда от консултация, може да се обърне към доцент Транков или неговата колежка в eSleep. Много благодаря за това интервю. Още веднъж, благодаря за Транков. На зрителите желаем ви да сте здрави. Сигурна съм, че сте си взели по нещичко и за вас, и за вашето ежедневие и еженощие. Сигурна съм, че сме били полезни и останете с нас и за следващите интервюта с форума Автоимунни заболявания. До скоро и всичко добро!